Здравейте за сада. Вашето правителство не мина. Какво следва от тук на сега? Работа е на тези, които го отхвърлиха. Така че моята работа беше до вчера. Но вие моята работа беше да победя на изборите. И то категорично. Не Ялово. Не Ялово. Не Ялово. А с много потентно, над 11%. Ей, такова правителство трябва господин Борисов да направите. Точно така. Само че когато няма политическа класа и малките искат да диктуват на големите. В разръв на демокрация, защото ето и Холандия направиха правителство. Крайно десните влязоха, но влязоха с най-много министри. След месеци, в които се пазариха, образно казано, там се нарича не пазарлък, а консултация. Очаквате ли вторият момент? Така че, сега тези, които към вас се обръщат, името Борисов и Пеевски, комбинацията, след вчера рухна, след мощните ви репортажи за величие, дни наред, как някой ги плаши, как някой ще ги напазарува, как ще ли гласуват, как с трикове ще ли да направят Борисов правителство. Всичко ви рухна вчера. Показаха си всичките ясните лица. Показаха си лидера на новата сглобка. Костадин Костадинов. Кирил Петков стоеше и гледаше с Денков. Как Костадинов се разпорежда. Мога в същия стил на Виктор да кажа. Новия Пеевски в парламента. Е Костадин Костадинов. Така че се надявам вече в своите репортажи. А към колегата Дацов, който често идва при мен централата и много често си мени позицията, му препоръчвам да прочете английската преса. Както и вие, разбира се. А не избирателно да си подбирате и дори да не се прикривате с пристрастията си. И с упреците към народа, че не избрал ПП и ДП. Ими не ги избра, защото доказаха, че... Не мисля, че е имало такива упреци. Не, аз го гледах лично. Делян Добрев беше там. Господин така Борисов... че... Така, това лъхаше от всичко, което видях. Но това си е ваша работа. Моя това работа е да преценявам. Не е имало подобни твърдения. Не, не, аз само гледах. Внушенията. Никой не твърди. Внушенията бяха такива. Така че, ясно, и за радост, много по-рано, преди да тръгнат тези процеси в ДПС, аз пред вас казах, че няма да подкрепя втория мандат. Това сме казали в ГЕРБ. Този път ще има правителство само на ГЕРБ и СДС. Защото това го дължиме на нашите избиратели, които ни поставиха много пред други. Да, недостатъчно за тази конфигурация. Сега нямаше от другата страна един Борисов, какъвто бях аз. Нямаше, няма го за съжаление и човека, който направи сглобката. Кой защото... той? Алексей. А защо винаги говорите за Алексей Петров? Вищо той направи в манастира сглобката. Вие на какъв език да ви го обясня? Кога съм го крил това аз? Господин... Така че, момент бе, господине, ще станем и до вас. Просто сега, понеже Делян Добрев дойде и ми е поразказа, малко искам да си излея и аз душата. И аз да направя необходимите внушения. Искам да го направя. Имам право. Ако не искате, да ме слушайте. Но не мога да ги допускам повече. Защото не са верни. Защото Петков и Пеевски бяха ежедневно заедно. Петков и Пеевски бяха в моя кабинет. А след обед кабинета на Пеевски. Пеевски и Христо Иванов бяха всеки ден заедно. Атанасов и Пеевски бяха всеки ден заедно. Няма да ви позволя да връзвате две имена, само за да ви оживеят плакатите или билбордове. Няма да го позволя, защото не е истина и не е честно. А когато говорите за Яловост, което ме жегна, искам да знаете, че този кабинет се наричаше Габриел Денков. Помните ли? С водещата роля на депутатите от ГЕРБ и СДС. Защо се правиме, че не сме забравили това
и едва ли не майсторлъка на колегата Денков е направил правителство. Не, майсторлъка на друг човек направи правителство. Аз нищо не твърдя, затова ви питам. И аз нищо не ви казвам на вас. Щом се разпознавате, много хубаво. Слушам и вас. Борисов, кажете сега, от тук на сетне, оставяте другите формации да преговарят, а вие ще гледате отстрани ли? Да, разбира се. Да, разбира се. Няма да участваме повече в преговорите и това го казахме ясно на всички. И когато вчера излязох от трибуната на парламент да ги призова да се вразумат, да знаят какво правят, те и тогава нищо не направи. Те си мислеха, че на ГЕРБ много му се управлява. На ГЕРБ... Не, просто ние бяхме отговорни. И дори големия компромис да направя с глобката, го направих в името на държавата. Големия компромис да не се предлага аз за премиер и да им отговоря. Правителството на ГЕРБ ще има, когато аз съм кандидат за премиер. Ако ме разбирате, на шега го казвам. Пеевски ще изключи 13 кандидати в Ригловно ли е, господин Борисов, третия, втория мандат да отиде при ППДБ и отново да преговаряте с тях? Ако Пеевски изключи 15 човека. Добре, госпожо, вие слушахте ли ме до сега? Слушах ви, но Пеевски заплаши. Вижте какво допелязва. Не е да ги кри. Евроком и ПП и ТИК са винаги заедно. Услужвам на колеги. Дали случайно това? Сега, това не е случайно. Дали случайно, но Евроком и ПИК са винаги заедно. Отговорих ви на въпроса. Това не е сериозно отношение, вчера господин Борисов, защото въпросът си е въпрос, независимо от коя медия е зададен. Да, кажете. Ако 15 депутати от ДПС бъдат изключени, когато отива при ППДБ, ще говорите ли втори път с тях? Не. Не, не, не. Добре. Дава ви възможност да си правят мебета и тези. Господин Борисов, вчера казахте, че трябва да се поиска прошка от избирателите. Вие от вашите избиратели за какво ще поискате прошка? Не, аз си казах прошка за това, че толкова си мислиха, че лесно ще стане път този път. Те виждаха провала на ППДБ и много голяма част от нашите отидоха да си починат в тези хубави дни. И ние след това бяха така доблестни към мен да кажат и социологията, да, ще категорично бием. Хората не знаят избирателната система, как взима от големите прехвърля депутати на малки. Хората си мислиха, че сте 11%. Категорично ще можем да направим правителство. Оттам дойде нашия проблем. А иначе, поръчал съм и съм взел данните от статистиката, но нека да стана готов и ще видите, понеже много се говори за избирателната активност. Колко е била за президентските избори и колко е сега. И ако се сумират броя на всички гласове за всички партии в парламента, разликата е минимална. Но искам да съм готов с цифрите, за да... Има ли опасност за националната сигурност от разцепването на ДПС? Докато е ГЕРБ, докато има в него толкова български мюсюлмани, няма никаква опасност. Това са си вътрешни партийни неща на една българска партия, която е сполетяла почти всички други, да не кажа всички други. Са отлюсвани, отпадали, изключвани хора. Дори в ГЕРБ преди години, за което не знам дали съм бил прав, но го направих. Най-силният ми човек в партията я напусна. Казвате, че ще има правителство на шега, когато вие сте премиер. Все пак обмисляте ли го? Кандидат за премиер. Кандидат за премиер. Днеска нали си говориме, шегуваме се. След тъжния вчерашен ден, днеска може да се шегуваме. И все пак? Какво все пак? И ще ви издигали собствената си кандидатура за премиер на следващите избори. Сега това ли трябва да ни е темата в следващия ни? Нямате си теми. Вие го вдигнахте. Не, ние. Шегувам се, шегичка. Не мога ли да се шегува? Господин... Ние по цял ден си говориме с вас. Да. Ние си станахме близки. Господин Борисов, за нова избирателна система. Надали, защото за малките партии това е идеално. Господин Борисов, кой може да бъде новия Алексей Петров, който да ви сглоби отново? Явно господин Петров даде живота си за тази сглобка. Кой може да бъде следващия? Тъжна е темата, за да се отмихам. А иначе, понеже вчера чух от колегите от ПП, най-отче, протестите, част от министрите били от протестите. Кои протести, бе? Един олигарх се хвалеше, че по интернет ви управлява. Айде, хубав ден!